Здравейте, казвам се Тонимир Петров. Намираме се в най-новата производствена сграда на АББ в град Раковски. През годините в компанията много хора израснаха, с тях израсна и АББ. За нас АББ не е просто работно място. Бих искал да ви запозная с няколко колеги, които са част от голямото ни семейство. Аз бях една от многото встъпили на работа в АББ Севлиево през 2012 година. Това бе период на реконструкция за завода, а производството не трябваше да спира. Екипът ни все още не беше сформиран и наистина ни беше много трудно. Тогава всъщност осъзнах, че искам да работя с тези хора, защото са непримирими, защото са силни и сплотени. През 1994 започнах работа в АББ и през изминалите 20 години имах възможността да се развия като професионалист и личност благодарение на съвместната ми работа с колегите от България, Германия и Швейцария. Амбицията ми е да работя в компания, която се развива, която цени служителите си и им дава свободата да се учат и да осъществяват идеите си. АББ ми дава динамиката, от която имам нужда. В АББ се оказах на интервю с 6 момчета. Всички имаха необходимата квалификация, но аз получих шанс и ето ме 2 години по-късно ръководител на 25 човека. Работата ни е много интересна и предизвикателна, защото в АББ България работят над 2000 души. Всеки ден с моите колеги се срещаме с много хора, които желаят да работят заедно с нас. Това са както специалисти в техническо образование, които са сърцето на организация като АББ, така и експерти в областта на продажбите, снабдяване и логистика, финанси, човешки ресурси и други. Присъединих се към екипа на АББ България през 1994 година. Тогава бяхме 10 души, а сега сме над 2000 работници и служители в 5 различни локации в страната. ABB's leadership position is not a fixed value. It is a process driven by people with brave ideas, with talent, with passion towards innovation and the desire to be among the best in their jobs. ABB unites professionals from different areas by offering them a unique opportunity to be part of one big technological family. Working for ABB is exciting, and I'm convinced that many of you can find its place here. Join us! Build your career with ABB.